в Него, който е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание, понеже чрез Него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимото и невидимото, било престоли или господства, било началства или власти. Всичко чрез Него и за Него бе създадено. Амин. Господи, благодариме Ти тази сутрин и отдаваме цялата слава на Теб. Амин. Може да седнете. Добро утро. Радвам се да видя църквата. Толкова много лица. Ще започнем с първа книга на Царете, глава 13, стихове 8 до 10. И там четеме следното. Саул чака 7 дни, според определеното от Самуил време, но понеже Самуил не беше дошъл в Галгал и народът се разпръскваше, Саул каза: донесете тук при мене всеизгарянето и мирните приноси. И той принесе всеизгарянето. И щом свърши принасянето на всеизгарянето, Самуил дойде. И Саул излезе да го посрещне и да го поздрави. Това е един пасаж Божието Слово, доста известен в църквата. В самото начало на царуването на цар Саул, той беше в втората година на своето служение като цар, първият цар на Израел. И това, което беше станало, е, че неговия син Йонатан беше атакувал филистимския лагер, беше убил една част от филистимците и те бяха разбрали. И това, което беше станало, бяха вдигнали цялата войска, целият филистимски народ на война против Израел. Бяха се насъбрали в близост до израелския лагер и в центъра на всичко това беше Саул, новият цар, младият цар в своята втора година. Но му беше дадена една заръка от пророк Самуил, който му беше казал: изчакай 7 дни и аз като дойда ще принесеме жертвата и тогава ще продължиме напред. Цар Саул се беше съгласил, но това, което беше станало, е, че 7-те дни, в които четеме, се бяха навършили, но Самуил не беше дошъл в Галгал. Тогава Саул, по някаква причина, реши да вземе функцията, която само свещеника в Израел имаше право да принася жертви, според Стария Завет, и реши той самостоятелно, самоинициативно да принесе жертва на Господ, нещо, което Бог беше напълно забранил да се прави. И 2 стиха по-надолу четем следното. Първа книга на Царете 13:13. Тогава Самуил каза на Саул: безумие си извършил ти, че не си спазил заповедта, която Господ, твоят Бог, ти заповяда, а Господ щеше сега да утвърди царството ти над Израил до века. Безумие си извършил ти, защото не си опазил заповедта. Не си опазил Божието Слово, Божието повеление, Божията заръка. И това беше голямо безумие. Това е, което чу Саул от думите на Самуил. И тази сутрин ще говорим за нещата в нашия живот, които могат да ни накарат да влеземе в обувките на Саул и да не изпълниме Божията заповед или да нарушиме Божието Слово по някаква причина. Има ли ситуации в живота ни, които биха ни накарали да пренебрегнем Божието Слово, това, което е толкова ясно написано, описано, чели сме го, знаеме го, ходили сме на църква, и въпреки това да си позволим самоинициативно да нарушиме Божията заповед? Тази сутрин искам да направим една духовна дисекция на този пасаж, така че да видим кое накара Саул да вземе това решение. Първото нещо, което ще видим, е в пасажа малко по-рано, в 8 стих, прочетохме следното.
Саул чака 7 дни, според определеното от Самуил време, но понеже Самуил не беше дошъл в Галгал и народът се разпръскваше. Саул чака, но не дочака. Самуил се забави. Очакванията на Саул не бяха изпълнени и замислих се колко пъти като християни в нашия живот нещата се забавят. Колко пъти сме поставени в ситуация, която имаме очаквания в дадена сфера в нашия живот, но така се получава, че нещата се затлачват, забавят, трябва да чакаме и имаме някаква представа, че Бог ще направи нещо или че някой човек нещо трябва, някаква отговорност има, но нещата започват да не върват. Удря се спирачката и чакаме. Колко обичат да чакат? Колко от нас обичаме да чакаме, особено ако сме дали в ситуация да се забързаме или нещо да свършим и в даден момент ти натискат спирачката и трябва да чакаш и не знаеш защо чакаш. Факторите, които ни правят нетърпеливи, извадил съм някой, това е, че имаме нуждата, която нещо, което сме започнали, да бъде свършено или работа да бъде свършена. Това е един фактор. Очакваме да свършиме нещо, но виждаме забавянето като спирачка на това, което искаме да свършиме. Второто е, че има този страх от незнанието, защото наистина Саул не знаеше кога ще дойде Самуил точно. Беше му казал 7 дни, но се забави по някаква причина, неизвестна. Но има страх от незнанието, да не знаеш колко дълго ще трябва да чакаш и какво ще се случи в крайна сметка. Втори проблем, който се сблъскваме в нашите умове. Загуба на контрол. Чакането може да накара човек да се чувства безсилен. Загубваш контрол над ситуация, над живот, над неща. Просто трябва да се върши работа, а ти стоиш и чакаш нещо. Непосрещнати очаквания. Когато реалността не отговаря на очакванията, които имаме да ни заобиколят и да се случат. Нещата не си отговарят, не се напасват, не се мачват, на английски се казва. И накрая чувство на неоцененост. Чакането ни кара да губим време и ни кара да се чувстваме незначими, неоценени, пренебрегнати, смятани за нищо. Тези емоции и чувства идват в нас, когато трябва да чакаме и започва една вътрешна битка и борба в нашите умове, с нашите сърца, колко да чакам, какво ще стане, дали ще се свърши работа, дали няма да се свърши работа и това започва една вътрешна битка в нас, която водиме като християни. Спомням си преди няколко години бяхме на лагера на Индиана Дюнс и както по обичай правиме нашите водни кръщения, беше след обяда в 4 часа, бяхме се разбрали да се чакаме целия лагер на плажа, до волейболното игрище, да се събереме всичките с багажите, с нещата и оттам да отидем на плажа и да направим водните кръщения. Както правиме. Събра се целия лагер, отидохме всичките заедно, но по някаква причина пастор Стен реши, че не е удобна тази позиция и място и реши, че ще трябва да погледне настрани да потърси нещо по-удобно за нас, да се преместиме, да ни е по-удобно да направим водните кръщения. И той каза, чакайте тук, аз отивам и ще се върна. И пастор Тен замина, имаше хиляди души на плажа, никой не видя къде отиде, какво стана. И целият лагер стоиме с чантите, с столовете в ръце, с чадърите, в 4 са до обяда, на топлината, на слънцето, на пека. Чувствам се като евреите в пустинята. И минаха 5 минути, минаха 10 минути, минаха 15 минути. И хора идваха при мен и ви питаха, ще правим ли водните кръщения? Какво стана? Аз дойдох от лагера, чакам тук, какво стана? Викам, чакаме пастор Стен. Ма къде отиде пастор Стен? Какво стана? Викам, Библията пише, че Моисей като на планината отиде и казва хората, че не знаят какво му стана. И аз казах, не знам какво му стана. Отиде да търси, не знам какво му стана на пастор Стен. Минаха 20, може би, спомням си, може би над 20 минути, 30 минути, но стоиш на жегата, на пека, с багажа, с столовете и вече започва да има едни въпроси, всеки започва да, става му неприятно, но удобно, особено хората, които са малко по-на възраст, понапече ги жегата
И имаше хора, които решиха и в лагера да се върнат, да не стоят на топлината да ги пече цял следобед. Не се знаеше кога ще дойде пастор. Те нямахме точен 7 дни или 30 минути или 20. Можеше да дойде по всяко време, нали? Никой не знаеше. Но това, което стана е, че започна да се поражда това настроение в нас вътре. Какво става? Неудобно ни беше, топло ни беше, с багажа в ръце, хората до тебе се къпат, на сянка под чадъра, ние сме се строили 50 или 100 души, стоиме с багажите, печени слънцето и пастор Стен го няма. Изчезна човека, върна се, направихме водните кръщения, всичко беше успешно, но имахме този елемент и момент на чакане, който е неприятен. И тогава разбрах също, че освен всичките начини, по които Бог използва пастор Стен, в църквата, знаете, той има много неща, които прави, е също да изгражда християнския характер във вярващите. Дълго търпение и себеобуздание. И по този начин го използва, нали? По различен начин, просто не очаква човек, но има много функции, които Господ прави с него. Но, нали, всеки от нас е изпадал в тази ситуация да чака и е много неприятно. Особено ако бързаш, особено ако трябва да се свърши работа. Особено ако искаш да направиш нещо, да постигнеш в твоя живот нещо, има едно забавяне и те бави, и те пече слънцето, и ти е неудобно, и ти е тясно, и ти е неприятно, и трябва да стоиш и да чакаш този неприятен сезон и момент в твоя живот. Това е нещо, което много пъти ни вкара в обувките на Саул, да вземем волана в нашите ръце, да направим нещата по-човешки и да не запазиме Божието Слово. Какво правим в ситуациите, в които се оказва, че може да сме женени за Самуил? Може да се окаже така, че човека, който обичаш, страхотно, нали, сте се влюбили, жените се започват да живеете, но почва да има едни разлики в приготовления, в планове, в излизания, в семейни неща, които правите. И някой път жената може да е в обувките на Самуил, някой път мъжа може да е. Има и семейства, и двамата да носят обувките на Самуил. Затова нямам библейско откровение, какво да кажа. Но само в едното ще кажа, като е, нали? Получава се, че дори може да ви се случило и днес на някой от вас. Ставате в неделя сутрин, приготвяте се за църква и тръгвате. И единия се е приготвил, облякал, стегнал, влязал е в колата с Саул и чака. Чака Самуил да излезе. Обаче минават 5 минути, Самуил не излиза. Колата върви, вече е загрява, почва топло да ти става. 10 минути, Самуил го няма. 15 минути Самуил по някаква причина пак нещо се случва с него. Не излиза и ти стоиш в колата, почва да ти минават мисли, ние ще ходим на църква. Те хората пак ще кажат, закъсняхме. Има ли мисъл да ходим на църква? Как пък може всеки път все нещо да се забавяш, все нещо се случва, обувки или дрехи или нещо друго не е било пак приготвено. Тък му излезе в колата и ти казва, само извинявай много за момент, още нещо забравих, пак се връща вътре. После излиза пак. И разбира се, Библията казва в Ефесяни 4:26, гневете се, но без да съгрешавате. Но ние освен, че се разгневяваме, вече влизаме в един духовен дуел или боксов матч в колата на път за църква, да видим проблема какъв е с това забавяне постоянно, което в нашето семейство се получава. Искаме да служиме на Господ, да отидем на църква и нещо ни спира постоянно. И така започваме да задаваме въпроси, започваме да чуваме оправдания, започваме да обвиняваме ти, аз, кой е виновния, кой е правия, кой е кривия. И накрая стигаме до църквата и последното нещо, което искаме е да ходим на църква вече. След такава сутрин. Последното ни желание е влезем в църква и кажем, Господи, благодаря ти за този ден, благодаря ти за моята съпруга или съпруг. Нали? Някакси не ни идва, не го усещаме. Но истината е, че се получава в нашия живот много пъти това нещо. По този начин също влизаме в обувките на Саул, без да се осъзнаваме и без да се усещаме. Ако питам всеки един от вас, той би се идентифицирал с Давид, като библейски герой, с апостол Павел или с някой друг. Никой не се идентифицира с цар Саул, който Бог го отхвърли. Но истината е, че много пъти, без да се осъзнаваме, дори ние можем да влезем и да постъпим като цар Саул, а вътрешно си мислиме, че не сме като него. Защитаваме го, отхвърляме го, не приемаме това нещо, виждаме му как е сгрешил,
но по някакъв си наш начин правим същите неща много пъти, като малките деца. Какво да кажем, когато Господ сложи шапката на Самуил? В Битие 15 стих 3 и 4 четеме следното. И Авраам каза още: ето ти не ми даде дете, и ето един роден в дома ми ще ми стане наследник. Но Господнето слово дойде и му каза: този човек няма да ти стане наследник, но онзи, който ще излезе от тебе, ще ти бъде наследник. Амин. Авраам беше в една ситуация в неговия живот, в която Бог му каза: отиди, напусни твоето отечество, отиди в Ханаанската земя, там ще се заселиш, там ще благословя, там ще умножа. Това, което се получи при него, е, че вече беше женен от дълги години за неговата съпруга Сара, но имаха един проблем. Нямаха деца. Тя не можеше да забременее по някаква причина. И вече и двамата в напреднала възраст, явно в Авраам натежаваше мисълта, че ставаш на възраст, имаше имот, имаше неща, а нямаш наследник на кой да го оставиш всичкото това нещо. Бог те е благословил, пък нямаш наследник. И той каза: Господи, ето един, който не ми е дете, а е слуга, роден ми е в дома, той ще ми стане наследник. И Бог му каза, тогава Бог му проговори, представете си, Бог ти проговори: този човек няма да ти стане наследник, но онзи, който ще излезе от тебе, той ще ти бъде наследник. Може да си представите, Авраам чу Божия глас и направи стъпката да се изнесе от Ур Халдейски, да обиколи целия Близък изток и да отиде в Ханаан. И сега Бог пак му говори то по сърцето, нещо, което е било болка в твоето сърце дълги години. И Бог ти проговаря. И Авраам, може да си представите какво е било в него усещането, емоцията, радостта. Господа ти каже: ти ще имаш наследник. Чакал си 10, 20, 30, 40, 50 години за дете, за наследник, и Бог ти го казва, и Бог ти го обещава, не си го измисляш ти. Представете си радостта, с която Авраам се връща при Сара, облича сватбената рокля, чух Божия глас: ще имаме дете, ще имаме наследник. Радост, радост за Авраам. Всичко става добре. Минава месец, минава 2, минава 3, минава 6, минава година, минава време. И Сара може би започва да му казва: ти чу ли правилно Божия глас? Какво ти каза точно Господ? Защото аз чух, че си чул ясно, че ще имаме дете и наследник, ма нещата не се мачват, не отговарят, не съвпадат. Нали? Бог ти говори, пък не става. Ако Бог говори, трябва да става нещо. И може би Сара тогава си каза: какво точно ти каза Господ? Може да ми кажеш точно какво е. И Авраам вероятно казва това, което прочетох. Този човек, Бог ми каза, няма да ти стане наследник, но онзи, който ще излезе от тебе. Думата тебе. Виждате ли сега? Какво значи на еврейски тебе? Сара разбра. Тебе на еврейски значи тебе. В оригиналния текст, а не пише вас. Пише тебе. И сега като хора, които явно Сара беше добре в еврейската теология, в еврейски език, прецени, че тебе значи Авраам, ма не пише, че аз трябва да съм. Нали, тебе ти може с друга жена да се намери вариант да имаме дете. Буквално четеме текста от Божието Слово. Буквално го пише. Тебе. Не пише мене. Казва тебе. Въпросът сега е: Бог знаеше ли, че Авраам е женен? Знаеш, вероятно знаеш. Ако е Господ, би трябвало да знае. Едва ли се объркал. Ако ти каже тебе, какво значи? Ако Бог ти каже, ще имаш дете и си женен, не означава, че трябва да търсиш някаква жена по Чикаго да забременее, включва и твоята жена. Но някакъв път буквата, запетайката, ни спъва. И това спъваш и евреите в Новия Завет. Буквата и запетайката, духа не го хващаха.
на писанието. И казва тебе. И на еврейски го пише тебе. И на гръцки го пише тебе. За да сме точни в писанието. И за да сме точни, Сара излезе с едно изобретение и каза, така ще направим. Сега ще вземем моята слугиня Агар. Тя е младо момиче. И ти ще имаш дете чрез нея и ние ще имаме дете по този начин. Бог ще използва този начин, за да може да забремене и ние ще имаме наследник. И разбира се, на Аврам, колкото и да не му се искаше, нали, послуша жена си. В даден момент, нали, случват се човек в момент и да сбърка. Нали, някакъв път измий чиниите. Не ти си иска, миеш ги. Ти свърли букука, не ти си иска, хвърляш го. Управи стаята, не ти си иска, оправяш. И Аврам, вероятно, нали, беше в ситуация, в която не ти си иска, обаче какво да правиш? Нали? Човека е в тази ситуация, искат да имат наследник, Бог му е казал, с еврейски успя да го вкара в ъгъла, че тя е права и той накрая се поддаде. Чакането има тази способност да ни вкара в тези смешни ситуации. Да извъртиме Библията. Много искам нещо да се случи в моя живот. Много желая да се случи това нещо. Искаме да се намерим стихчето и в гръцки, и в еврейски, и на оригиналния, и на неоригиналния, така че да ни подкрепи нашето желание. Ма Бог ми е казал така ще стане. Аз искаме това стихче е там, което е всичко друго говори обратно по Библията. Но ти се намираш едно стихче, което си го извърташ по някакъв начин там. Това стихче, това е Господ ми го казва и виж, има го и в Библията. Аз ще си го направя това нещо за мене. И вместо да чакаме, което е много трудно, и да имаме вяра и доверие в Господ, ние просто престъпваме Божията заповед. Вземаме нещата в наши ръце. Допускаме да бъдем водени от плътта и от нашите желания и страсти, като ги оправдаваме с стихчето, с буквичката и с запетайката от Божието Слово. Това беше едно от нещата, които повлия на Саул да... Това стих ми трябва все още. Не съм свършил. Да направи това, което направи. Второто нещо, което повлия в неговото решение да престъпи Божията заповед, го четеме в първа книга на царете отново, 13 глава, стих 12. И си казах, сега филистимците ще ме нападнат в Галгал, а пък аз не съм отправил молба към Господа. Сега филистимците ще ме нападнат. Страх. Сега моя враг, филистимците, които са излезли на война, те са излезли с цел да убият, не да имаме просто общо богослужение, ще ме нападнат. Страх от врага. Страх от филистимците. Напрежението от това, че цяла армия се е строила зад врата ти и ти диша във врата, докато ти стоиш и чакаш Самуил, който не идва. По някаква причина се бави. Това добавя допълнителен стрес. Освен чакането, но вече имаш и враг, който не ти мисли доброто. Страха е едно от главните оръжия на дявола, които използва. Библията ни учи да се боиме само от Господа и от нищо друго. Разбира се, като хора имаме много страхове и много мисли, които ни преминават в нашия живот. Страха е отворена врата, която дава правото на противника да работи в живота ни и да ни изманипулира и притисне да направим грешки, да нарушиме Божието Слово. Това е родата на страха. В Йоан 7:13 четеме следното. Обаче никой не говореше открито за него поради страха от юдеите. Него е Христос, никой е всичките, които го следваха и вярваха около него. Поради страха от юдеите, страха от хората, страха от тези, които не приемаха Христос, това, което казваше, никой не смееше да го изповяда и да говори за него, да изповяда своята вяра, да бъде открит негов последовател. Някакси следваха го, но така хем го приемаш, хем си мълчиш, да не се вкараш в проблем. Страх от юдеите.
Йоан 20:19 четеме следното. А вечерта на същия ден, при първия на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха събрани учениците, беше заключена поради страха от юдеите. Исус дойде, застана посредата и им каза: мир вам. Всичките му ученици, апостолите, се бяха събрали в стаята, беше заключена поради страха от юдеите, пише. Отново, същия страх от юдеите. Страха има сила. Страха има огромно влияние в нашия живот, в нашите мисли и в нашите действия, и в нашите думи. Самите ученици, апостолите на вярата, се бяха заключили от страх. От страха на юдеите. Някой ще каже: добре, обаче след Петдесятница вече се промениха нещата. Бог ги изпълни с сила, с мощ, благодат, което е точно така. И вече говореха смело за Христос. Хиляди спасяваха. И отново четеме Галатяни 2 глава, стих 11 и 12. А когато Кифа, което е Петър, дойде в Антиохия, аз му се възпротивих открито, защото се беше провинил. Понеже преди да дойдат някои от Яков, той ядеше заедно с езичниците. А когато те дойдоха, се оттегли и странеше от тях, защото се боеше от обрязаните или юдеите. Петър, апостол Петър, който беше изпълнен със Святия Дух, който в деня на Петдесятница говори и хиляди се покаяха и казаха какво да направим, за да се спасиме. Петър, който се казва в Библията, че от сянката му само като минаваше, си изцеляваха болните. Такава сила имаше върху него от Святия Дух. Същия този Петър, години по-късно, в Антиохия, когато се среща с Павел, пише, че се боеше от обрязаните. Боеше от юдеите. Страх, страх, страх. Страх, който ни спира да живееме нашата вяра. Страх, който ни спира да направим това, което Бог иска да направим. Или страх, който ни кара да нарушаваме Божията заповед. Страха от филистимците. Страха от юдеите. Страха от какво е в нашия живот, който ни ограничава да правим това, което Бог ни казва да правим толкова ясно в Неговото Слово. Освен този страх, продължаваме в първа книга на Царете 13:11. Имаше още един вид страх, който Саул изживя. Той дори е по-страшен, може би, от този страх да ти направят нещо. И там четеме следното. А Самуил му каза: какво направи ти? Саул отговори: понеже видях, че народът се разпръсваше от мен и че ти не дойде в определеното време, а филистимците се насъбраха в Михмас. Самуил му каза: защо го направи това нещо? Кой те накара да направиш това нещо? Знаеш, че го пише в Библията. Защо правиш това нещо? Ще ти коства много. Защо? Понеже видях, че народът се разпръсваше. Твоите хора започнаха да се разотиват. Загубата, страха от загубата на някой близък. Страха от загубата на някой близък. В църквите в днешно време, в културата, която живееме, все повече и повече се правят компромиси с Божието Слово, за да не загубят хората, като женат и благословят хомосексуални бракове. Одобряват и съжителство без брак. Женат вярващ и невярващ. Слагат хора в служение, които живеят в открит грях. И инсталират ги в служение, защото ако му кажеш не можеш да си в служение, може да си отиде. Може да се обиди. Може да не се върне повече. Дори може на Фейсбук да пише колко си лош, легалистичен, зъл.
Нямаш отворени ръце за него. Страх от това да загубиме хора, близки хора. Хора от страха да не загубят съпруг и съпруга, родител и дете, не само, че не говорят Христос, някой път спират да ходят и на църква. Страх да не те остави съпругата или съпруга, или твоите деца, или твоите близки. Или ти сложат етикета, че си евангелист, християнин или някакъв си, какъвто етикет искат да ти сложат. Страх. Хора от страха си да не останат без пари и това как ще си плащат сметките в бъдещето, спират да дават в църква. Мотиватора. Страх. Какво ще стане? Икономиката не върви на добре. Нещата не са добре. Я по-добре да не давам. Той Господ знае ми сърцето, че той не му трябват пари на Господ. Мене ми трябват пари. Страх. Хора по времето на COVID от страха да не се заразят, спряха да ходят на църква и много от тези хора не са си върнали се още в църквите в Америка и по света. Страх да не се разболееш. Легитимни страхове. Може да се разболееш, може да починеш, може да те остави родител, може да те остави дете, може да те освободят от работа. Страх. Хора в страха си от COVID ваксината да не им имплантират белега на звяра, си мислеха, че ако си се вакцинирал, си загубил спасението. Чувахте ли го тогава? Пише ли го в новините? Белега на звяра. Страх да си загубиш спасението. Няма отидеш в небето. Не казвам правилно или неправилно е ваксината. Белега на звяра ли беше? Загуби ли спасението? Страх. Страхове за нашето здраве, за нашето семейство, за нашите пари, за нашите взаимоотношения в църква, нашите взаимоотношения извън църква, на работните места. Страх. Страх, страх, който противника използва, за да може да осуети нашето служение, нашата вяра, нашето следване на Христос, за да може да нарушиме Божието Слово и ние, да се затвориме като апостолите вкъщи от страх и да не ходиме никъде, да се изолираме в изолатори от тук, от къщи, направо в небето Бог да ме вземе с небесния асансьор. Аз съм се опазил, здрав съм, прав съм, айде Господи сега да ме грабнеш и аз отивам при Тебе. Не искам да страдам, не искам да давам, не искам да служа, не искам да ме мразят, не искам да ме гонат. Какво казва Словото? Всичко това ще е част от живота ви. И ние бягаме от него. Като хора, това е нашата натура. Сега се замислям, че може би ако погледнем Саул, не беше поставен в лесна ситуация. Трябваше да чака от една страна и не се знаеше до кога. Имаше враг, огромен враг, който не му искаше доброто. И накрая и неговите хора, дори армията му и близките, почнаха да си отиват. И той по средата стои сам. Огромна армия, хората си отиват, Самуил го няма. Си казвам, аз не съм като Саул. Аз няма да направя като Саул. А може би в много по-малки ситуации падаме като Саул и постъпваме като Саул. В нашето ежедневие, в нашия живот и сме изкушени да направим компромис с това, което е ясно написано в Божието Слово, Божията заповед. Вярвам, че всеки от нас може да види малко или много, че е бил или че в момента може би има неща, които ходи в обувките на Саул, или че може и в бъдеще да му се случи. Да изпадне в такава ситуация. Като хора сме податели. Тази сутрин искам да погледнем и отговора или какво, хубаво, но какво. Как да не изпадаме в тази ситуация, какво да направиме, за да не изпадаме в тези ситуации на страх, на невъздържаност, нетърпение, страх от загуба на хора, страх от врага, страх от света. В Евреи 4.15 четеме за Исус Христос следното. А имаме един,
който е бил във всичко изкушен като нас, но пак е без грях. Имаме един, основата на нашата вяра, който следваме, който е бил във всичко изкушен и изпитан във всяко отношение, без грях, без подаване, без падане. И него следваме. Как Христос се опази без грях, въпреки че беше изкушен във всичко? Ние не сме били изпитвани, изкушавани във всичко. Били сме изкушавани в някакви сфери в нашия живот. Но той пише във всичко. Думата е всичко. И на гръцки, и на английски, и на български е всичко. Матей 4, ще прочетеме един много известен пасаж за всеки от вас. Много от вас го знаете много добре. Матей 4, 3 и 4 казва следното. И така изкусителят дойде и му каза: ако си Божий син, заповядай тези камъни да станат хлябове. А той отговори: писано е. Писано е. Не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от Божиите уста. Противника пак дойде и му каза същото нещо. Ако си Божий син, хвърли се долу, защото е писано: ще заповяда на ангелите си да те носят на ръце и да те вдигат, да не удариш о камък ногата си. Какво направи Христос? Писано е. Писано е. После пак противника, нов трик. Всичко ще ти дам, ако паднеш само да ми се поклониш. Какво направи Христос? Писано е. Писано е. Това, което дявол иска да направим, е да нарушиме Божието Слово. Това, което е написано. Бог иска ние да го използваме, за да разрушиме делата на противника в нашия живот. Не да нарушиме Словото, а да разрушиме делата на противника с това Слово. Как става? Когато Божието Слово стане моята виделина на пътеката ми, моя смисъл на живота ми, и то от тази книга направи тази дистанция. Влезе от тук и влезе тук. Христос имаше Божието Слово в него. Той беше живото Божие Слово, което ходеше между нас. Нали така? И когато беше изпитан, вместо да наруши Божието Слово, вместо да каже: ами добре, звучи, ти ми цитираш Псалм 91, тук ми той в Божието Слово, я да видя как е гръцки и еврейски език, точно дали си прав, Сатана, дали не си прав. Той му каза: писано е. Той беше готов, имаше Божието Слово в него. И вместо да го наруши, той разруши делата на противника в неговия живот. И не се поддаде. И остана какво? Без грях. Във всичко беше изкушен, но без грях. Силата и авторитета на Божието Слово в нас. Ако е в книгата, е хубаво, но не ни помага. Книгата е тук, аз съм тук. Утре ще е тук, аз ще съм на работа. Ако Словото не е в нас, да работи и да живее в нас, няма да бъдем ефективни в битката с противника. Авторитета и силата на Божието Слово. Когато дойдат, може би, юдеите в нашия живот, и с това завършвам, и дойде страха и мисълта на страх, че юдеите идват, филистимците идват, които и да са те в нашия живот, каквото и да представляват в нашия живот. Спомни си 2 Тимотей 1.7. Там казва следното: защото Господ не ни е дал дух на срам, на страх, а дух на сила, любов и себевладение. Като дойде страх в тебе, ти кажи: писано е. Бог ми е дал дух на сила, любов и себевладение. Отвори си Матей 10.27. И там четеме следното: не бойте се от онези, които ще убият тялото, но душата не могат да убият. Но бойте се от онзи, който може и душа, и тяло да погуби в пъкъла. Един вид: бойте се само от Господ. Не се бойте от този, който може да убие тялото. Тялото ще умре рано или късно. По един или по друг начин. Като българи имаме този изказ да спасиме кожата. Тялото иска да спаси кожата. Това го интересува тялото.
иска да спаси кожата, тялото. И като хора се бориме с тази битка. Бог ни казва, не се притеснявай за този, който може да убие кожата и тялото ти. Бой се от този, който може и тяло, и душа да погуби в пъкъла. Остави кожата в моите ръце. Не се притеснявай за кожата. Когато дойде момента или страха, който ни казва, ами може да те оставиш жена ти, ако продължаваш да ходиш на църква, ако продължаваш да даваш в църква, може мъжът ти да те остави, да си замине. Децата ти може да те остават, родителите ти може да те остават. Страх, да не ги загубим. Близките хора, както се имаше страх, хората се разпръскваха около него. Спомни си Матей 10:37. Който обича баща или майка повече от мене, не е достоен за мене. Който обича син или дъщеря повече от мене, не е достоен за мене. Писано е. Писано е с това да ходиш. Дано ме е страх. Писано е да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкия си ум и ближния си както себе си. Писано е, това е писано. С това вярваме, с това ходиме и с това вземаме решения в нашия живот, когато дойде страха. Когато сме се изморили от чакане. Аврам беше изморен. Беше на възраст. Беше минала възрастта на гледане на бебета и деца. Отдавна. Не беше на 30, не беше на 40, вече беше на възраст, където човек не мисли за бебета. Беше изморен от чакане. Следваше Бога, но имаше неща, които не ги разбираше защо стават и се бават толкова много. Когато дойде това нещо и не можеш да чакаш повече, не издържаш вече да чакаш и ти идва да вземеш нещата в твоите ръце. Идва ти да постигнеш някакъв резултат. Или ще стане, или няма да стане. И се амбицираш ти да го правиш, защото Господ по някакъв начин някъде сложи обувките на Самуил и стои, си прави нещо и не те гледа, че ти вече на никъде не върват нещата. Когато дойде това нещо и отчаяние в сърцето, болка и страдание. Писано е, Исаия 40, 28 до 31. И там се казва, не знаеш ли, не си ли чул? Не знаеш ли, казва, не си ли чул, че Господ Йехова, Създателя на земните краища, не се изморява и не отслабва. Не знаеш, не си ли чул за този Господ Йехова? Той не отслабва, той не се изморява, той не забравя. Той дава сила на отслабналите и умножава мощта на немощните. Той дава на този, който е слаб, както Аврам, на немощния умножава мощта. Това е писано. Даже пише, че младежите и момците ще се изморят и отбраните момци съвсем ще отслабнат, но онези, които чакат на Господа, ще подновяват силите си, ще се издигат с криле като орлите, ще тичат и няма да се изморят, ще ходят и няма да отслабнат. Писано е. Това е писано. Това е силата, това е авторитетът, това е начинът, по който можем да преминем през всичко това, което ни мъчи. Всеки страх, всяко отчаяние, депресия, разочарование. Писано е. И Господи, тази сутрин, въз основа на Твоето Слово, което ни казваш, че е писано, Боже, поглеждаме към Тебе, който си начинателя на нашата вяра, който пишеш чрез Святия си Дух в нашите сърца. И аз се моля, Господи, това, което малкото, Господи, успях да кажа тази сутрин, това, което е било угодно на Тебе, това, което е било съобразно с Твоето Слово, Ти да го запечатиш в нашите сърца чрез Духа си, Господи. Така че, когато изпадаме в ситуацията на Саул, когато, Господи, спре да ни се чака, когато, Господи, дойдат мислите да вземе контрол в нашия живот, Господи, да си спомним Исаия 40, че, Господи,
Ти не се изморяваш, ти не забравяш, ти не отпадаш, но ти си същия вчера, днес и довека. Ти даваш сила на отслабналия, умножаваш мощта на немощния. Ти си Господ на господарите и цар на царете, Господи. Моля се, Господи, когато дойдат мислите на страх от филистимците, от юдеите, от врага в нашия живот, Боже, да си спомниме, че е писано, че Ти си ни дал не дух на страх, а дух на сила, любов и себевладение. Господи, моля се, когато дойде този страх, Господи, че може да загубим нашите близки, че по някакъв начин по този път, по който движиме с тази вяра, в даден момент в нашия живот, може да загубим и най-близките в нашия живот, Боже. Нека, Господи, Твоето Слово, което ни казва, писано е, да възлюбиш Господа, Твоя Бог, с цялото сърце, с всичкия ум и с всичката си сила. Нека това Слово да оживее в нашите сърца, Господи. Така че да Те следваме, Господи, с вяра, не с виждане, не с чувства, не с притеснение и страхове, но с вяра в това, което е ясно написано в Твоето Слово, Господи. И аз се моля, помогни ни, Господи, като църква, Твоето Слово да не остане само в тези книги, но да влезе в нашите умове и сърца и да даде плод на промяна, на новорождение, на спасение, на изцеление, на благоволение от Тебе в името на Исус Христос се молиме. Амин. Амин.